Аз съм Таня Христова, кмет на община Габрово. Част съм от българската делегация в комитета на регионите. Темите, които представляват изключително голям интерес за мен като кмет и като част от комитета на регионите, са свързани с образование и култура. Те са изключително важни за развитие на нашите общества и за създаване на умения, знания и компетентности, които са важни за бъдещето на Европа. Образованието и културата са изключително важни за устойчивото и приобщаващо развитие на Габрово. Още от най-ранна възраст в детските градини работим за въвеждане на предприемачески умения. В професионалните училища заедно с бизнеса съчетаваме теорията и практиката и формираме основните ключови компетенции, които подготвят младите хора за реалният, конкурентен и глобален пазар. В Габрово традиция се превръщат организирането на инициативи, в които младите хора дебатират европейските политики и формират европейска и културна идентичност.